12. Дръпнете само за малко, ете. Фани ги оттама. Не, не, оттук. Дръпнете се от... Дръпнете се, че снимаме целия клас. Дръпнете се насам. Фани ги оттук, аз ще правим отблизо. Дръпнете се насам. Дръпнете се насам. Ама аз имам на цели, аз ще му го дам материал по-хубав. Дръпнете се само за малко. И кой каза? Едно, две, три. И кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Аз ще ме дам материала, колко ме трябва. Ей, аз ще ме дам. Ама това ще ме плати. Иви! Иви! Име! Обаче малко не съм. Малко малко ученици Раунис, за посрещане знамето на Средно училище Свети Свети Кирил Методий и изпълнение химна на Република България, мирно! На тържественото изпращане на 12-класниците от випуск 2019. Този ден е изключително важен за тях. Към този ден ще се връщат след години, за да докоснат чрез спомена незабравимото детство. Днес всеки от тях ще поеме по своя път, който води на някъде. Но винаги ще поглежда назад, защото там, между светлите стени на класните стаи, е оставил частица от себе си. Общо известна истина е, че всяко начало има и край, но всеки край предвещава ново начало. Скъпи абитуриенти, приятели, училището приключи, свободата дойде. Започва нов етап от живота ви и вече всичко е във вашите ръце.
Обращение към зрелостниците от госпожа Маргарита Паскалева, директор на Средно училище Свети Свети Кирил Методий. Заповядайте. Уважаеми гости, скъпи колеги, ученици, днес поредният випуск на Средно училище Свети Свети Кирил и Методий завършва, за да поеме по своя житейски път. Скъпи абитуриенти, със сигурност се спомните деня, в който променени, развълнувани и любопитни сте прекрачили прага на вашето училище. Първите срещи с учителите, вашите класни, първите приятели, първите знам и мога. Цялата пъстра въртележка на училищния живот е била за вас и неизвестност, и притеснение, и страх, и безумна веселба, и строга важност, и гордост. Изминали са 12 години. Труд и усърдие, сълзи на отчаяние и усмивки от радост, изпитание на волята, на ума, на характера. Стъпка по стъпка сте изграждали своята личност, преборвайки егоизма, лъжата, подлостта, заблудата, страха. Осъзнавате ли, че този дълъг път на вашето съзряване сте изминали не сами, а винаги подкрепени, напътствани, вдъхновявани от своите учители? Ако сега имате вярата, че сте успели, дължите го на тях. Ако имате самочувствието, че сте силни и непоколебими, дължите го на тях. Ако сте открити, честни и правите добро, дължите го на тях. Благодарете им, направете го от сърце, благодарете им искрено и с обич, която заслужават. Най-красивият подарък е прошката. Простете им, ако в момент на слабост не са били толкова великодушни, колкото вие сте очаквали. Най-голямата награда за всеки учител е да поздрави своите ученици за успехите, за израстването, за благородството, за това да са полезни на другите, за чувството на гордост и удовлетворение, което е изпитал благодарение на тях. Мили ученици, бъдещи студенти, лекари, строители, откриватели, следвайте пътя, който сте избрали с вяра, надежда и любов. Най-мощните сили на света. Бъдете благословени и на добър час! Сега ми позволете от мое име и от името на цялата педагогическа колегия да връча грамоти на тези от вас, които в годините активно участваха в училищния живот и в извънкласните и извънурочните дейности. За всеки от тях има грамота и по един вечен календар, който да им напомня откъде са тръгнали, ако върнат времето назад и за бъдеще да знаят какво им предстои. Айлин Алдинова Селимова. Антони Янушев Христов. Галена Събева Косева. Желязко Русков Русев.
Илиян Минчев Илиев. Йоана Иванова Мирчева. Йоана Валентинова Драгунчева. Марин Иванов Димов. И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вилин Стефанов Димитров. Румяна Емилова Нейкова. Стела Димитрова Димитрова. Халил Юсеин Мехмед. Яна Димитрова Ценова. Всеки випуск оставя следа. Всеки от вас вгради нещо от себе си в дългогодишната история на нашето училище. С песента на Нена от 10-ти клас ви поздравяваме и ви пожелаваме да съхраните спомените за едни момичета и момчета, които със своите таланти, успехи и интереси са се записали в историята на Средно училище Свети Свети Кирил и Методи. Между радост и тъга, уморени крила, небето не достига, те угасват над бяла дъга. Уморени крила, под слънцето заспива, а дъгата доби се мъгла. Stop.
Годините се изтърколиха бързо и ето ви днес, готови да продължите напред, всеки по своя път. Обращение на Румяна Нейкова от 12-ти клас към присъстващите. Изминаха 12 години. Години, в които всеки от нас търсеше своя път. Тръгнахме от дома от семейство, подкрепени от своите родители. Напътствани и окуражавани, за да достигнем до домът училище. Домът е място, в което царят хармония, разбирателство и сговор. Място, в което се чувстваш защитен и спокоен. В нашето училище ние бяхме от дома. Сега е време отново да поемем по пътя към нашия нов дом. Светът. Огромен и вълшебен. И тайнствен. Но ключът за тайнството е в самите нас. Скъпи съученици, когато за първ път пристъпихме прага на това училище, бяхме плахи и несигурни. Отделихме се от родителите си и дойдохме тук, без да знаем какво ще ни очаква. С времето училището стана наш дом. Тук ние намирахме подкрепа и закрила. Бяхме защитени. Наши родители станаха учителите, а съучениците – приятели. Всеки от нас имаше своите тъжни и весели моменти. Всеки от нас плака, но и се смя тук. Прекарахме своите 12 години заедно в нашия общ дом, за който ще пазим скъп спомен и в който ще копнеем да се завръщаме. Скъпи учители, вие показвахте посоката на нашия път. Вие споделихте с нас и знания, и опит, и мъдрост. Вие ни дадохте и нещо по-важно – обич. Нея сме съхранили в сърцата си. Ще я пазим и нея ще се вземем за изпът. Окуражавахте ни да мечтаем и да вярваме в мечтите си. Вие бяхте като звездите, които озаряват пътя на нашия пътеводител. Получихме едни от най-ценните си уроци в живота благодарение на вас. Сега сме готови да тръгнем по нов път, а частица от вашето озарение винаги ще свети над него. Скъпи приятели, днес е ден за раздяла, миг на споделеност, а мигът се равнява на вечност, защото се помни цял живот. Време е да се кажем с Богом и всеки от нас да поеме към своя нов дом, светът. Не знаем какво ще ни очаква. Може би отново ще изпитаме онази плахост и несигурност, както в първия ден тук. Но този път ние носим нещо със себе си. Носим мечтите, озарението, надеждата, знанието и спомените. В големия свят, който ще ни стане дом, ни чакат успехът и най-прекрасното случване. Вярваме, че с нас светът ще стане по-добър и нека да си пожелаем сполука и на добър час. За нас беше чест през всичките тези години, които бяхме заедно, да бъдем искрени един с друг. Винаги сте ни научавали на неща, които са нови за нас, които са били интересни за нас. И затова ние искаме днес да ви поканим на нашия скъп празник, за да го споделим заедно с вас. 12-я клас кани госпожа Гроздева, моля да заповяда. Добринка Видева. Thank you.
Радева. Госпожа Петя Железова. Госпожа Пенкова. Госпожа Пенкова. Госпожа Баева. Дванайсти В клас кани госпожа Ралица Маркова. Господин Светлан Желев. Thank you.
нас е изпълнен с вълнение. И това е прекрасно. Преди да е изчезнал, нека ви кажа на ухо. Запомнете това вълнение. Крийте го в джобовите си. Хванете го в шепа и никога не се разделяйте с него. През всичките години, които следват от сега нататък. А ако някога усетите, че не се вълнувате, веднага се спомнете за този ден. Спомнете си го спешно, като бърза помощ. Човек не бива и не може да живее без вълнение. Скъпи ванадесетокласници, не тъгувайте, а си спомняйте. Не плачете, а се усмихвайте и не забравяйте, че ние сме с вас и ще ви посрещаме, когато се завръщате. От все сърце ви желаем вашия път да върви все напред и нагоре. Нека той е изпълнен с успехи и щастие. На добър път в живота! Ученици Равнес, за изпращане знамето на училището. Мирно!
свободно. На традиционното хоро на песента на Стела Димитрова от 12-ти Б клас. Тя на двор и мила мамо седеше, древни си сълзи ми ромеше. С нощи ми над мила мамо покрича, тя на двор и мила мамо седеше, тя на двор и мила мамо седеше, древни си сълзи ми ромеше. Мамо! Тя послуша, миле сине, майка си, тя не е мама сине за тебе. Сине за тебе, много е сърца горила. Я послушай, мили сине, майка си, тя не е мама сине за тебе. Много е мама сине то била, много е сърца горила. Мамо, мамо, мила, мамо, кажи ми, кажи. Вода, история.